Махни ручечката, мамо. Махни ручечката, мамо. Какво гледаш? Ти си винаги готов, мамо се. Кой те събуди от сън, мамо? Какво гледаш, мамо? Какво се смееш, мамо? Сладурчето на мамето. Чакай, мамо, да направи малко на фона. Ама тук е, има камъни. Не камъни, е свалка, не малко по-драпа сега. Ей, тук е по-голи сега. Лео! Лео днес става на 7 месеца. Леле! Леле, къде гледаш, мамо? Гледаш кучето ли, мамо? Я, леле! Лео! Лео! Ела, мамо! Ле! Ео! Айде, мамо ще ти даде баничка. Я погледни насам. Ало! Погледни насам, мамо! Погледни насам! Кой яде сега това?